Сурашарски марш започна 51-я ден на протести срещу управлението на БСП, ДПС и Атака. Група от хилядите недоволни граждани решиха да не чакат депутатите да се върнат от едномесечната си лятна почивка, а да отидат при тях. Затова в събота сутрин те тръгнаха на пешеходен поход през цяла България, като крайната цел е резиденция Евксиноград, където традиционно почиват част от народните представители. Искаме да покажем с този поход, че не се случва всичко само в София, да покажем, че и в селата и градът през които ще мине има подкрепа срещу правителството на мафията, която е превзела България. Аз се включвам, защото съм българка и аз смятам, че всеки човек, който има съвест и достоинство, би помогнал нещата да станат нормални и хората да могат да живеят като всеки бял човек под света. Лично за мен нищо не приключва, тъй като Министерски съвет продължава да работи. В момента се правят много кадрови смени, които смятам, че не е допустимо всяко правителство. До сега е било така, но ние затова и протестираме това нещо да бъде прекъснато тази практика, идвайки на власт да се сменят директори на различни агенции, просто по някакви критерии, нали, казва се, този човек не е работил, затова ще го сменим, ще сложим наш човек. То е ясно, че в крайна сметка така се получава. Искаме това да бъде вече прекратено, да има някакъв морал, да има законност. Походът от протестиращи ще мине през Пловдив, Стара Загора, Бургас и Варна, откъдето ще се присъединят и още хора. Целта е да се покаже, че недоволството не е само в столицата, а в цялата страна. Предполагам, че колкото повече наближаваме морето или крайната цел, протестиращи ще се увеличава, защото има предупредени хора по Фейсбук от всички градове, които са по пътя ни, така че предполагам, че групата ще се увеличи. Какво ще стане, когато стигнете до Евксиноград? Първото нещо, което ще направим, да организираме една протестна акция против депутатите, които са там, и ясно ще се разгречим. Нали, ще обясним на другите почиващи, че нямаме нищо против тях, а само против депутатите, които са там на почивка. За да им поискаме дори и от мястото на почивка тяхната оставка, защото те си гласуваха тази почивка, според мен, незаслужено. Очаква се протестиращите да извървят около 450 км за 9 дни, докато стигнат до крайната точка – правителствената резиденция е в Евксиноград. Междувременно във Варна готвят окупация на резиденцията още в понеделник вечерта, когато започва депутатската отпуска, станала по-известна като ваканцуване.